Слава да бъде на Бога! Ако повярваш с устата, ако повярваш със сърцето си, че Исус е Господ, и изповядаш с устата си, че Той е твой Бог, ще се спасиш. Тази сутрин, можеш ли да повярваш със сърцето си, че Бог продължава да е съживител в твоя живот? Тази сутрин, можеш ли да повярваш със сърцето си, че Бог продължава да е творец на всичко видимо и невидимо и Той продължава да е Бог, високо издигнат на човешкото? Тази сутрин, можеш ли да изповядаш с устата си, че Господ е единствената алтернатива за живот в твоето съществуване? Че Господ е единствената алтернатива за промяна? Можеш ли да изповядаш с устата си, че не се надяваш на Него и на Неговите обещания и дълбоко вярваш, че Той е този, който ще те спаси? Вярваш ли? Аз вярвам. Но вярата е нещо отвъд това да вярваш за къщи, за апартаменти, за имане. Вярата в своят зародиш е да потърсиш лицето на Бог. Затова Библията ни казва: зарадвах се, когато ми рекоха да ида в дома Господен. Защото най-голямото чудо, което може да се случи в моя живот, е да бъда посетен от царя на царете. Най-голямата трансформация, която може да се случи в моя живот, е Всевишния да се докосне до моето обикновено човешко съществуване. Вярата, която е отвъд човешките разбирания и възможности. Вярата, която търси докосване на Творец. Тази сутрин, в тази последна песен, потърси докосването на този Творец, защото иначе твоята вяра е без значение. Библията казва: и бесовете вярват и треперят, но само онези, които са с меки сърца, идват при Господа и търсят лицето Му. И бесовете вярват и треперят, но само онези, които търсят Господа, ще бъдат спасени. Само онези, които идват с радост в Неговия храм. Не радост от това, че Той ще изпълни желанията им. Не радост от това, че Той ще реши проблемите им, а радост, че ще видят своят баща отново, лице в лице, и Той ще ги прегърне с тази съвършена любов и те ще бъдат обгърнати с този съвършен мир, който никой ум не може да схване. Ако искаш да откриеш този Бог тази сутрин, потърси го на това място. На мястото, на което твоята вяра е отправена към Спасителя и това, че Той отново може да се докосне до твоето сърце. Shaddai Irene,
ще ни се открие той и ще дойде, ако призовем го днес. Хвалим ли го, той издига се сред нас. Търсим ли го, ще ни се открие той и ще дойде, ако призовем го днес. Хвалим ли го, той издига се сред нас. Ай, църква, търсим ли го, ще ни се открие той и ще дойде, ако призовем го днес. Хвалим ли го, той издига се сред нас. Търсим ли го, ще ни се открие той и ще дойде, ако призовем го днес. Хвалим ли го, той издига се сред нас. Як бе, от него силни сме и не, той скупи ни рапа, от него здрави сме, свободни облика. Защото той заслужава. Може да седем на нашите места. Благодарим на хвалението. Нека да направим няколко крачки, да поздравим хората около нас, да имаме две минути, една минута дори, в които да си кажем здравей, Бог да те благослови. Да, брате, да, сестро, нека да имам тази награда от тебе. Освежавай душата ми в Христа. Нека да се благословим един друг. После се разбирайте за обяда. Слава на Бога! Кажи на човека до теб, изглеждаш по-добре от последния път, в който те видях. Здрасти, Тео! Слава на Бога! Нека да изпратим нашите деца в неделното училище. Бог да ги благославя! Няколко съобщения. През следващата събота и неделя пастор Алан Уелс от Австралия ще бъде наш гост, ще бъде сред нас и мисля, че това ще е за благословение. Ели, спусни рекламката. В събота
на 28.10 от 18 часа ще имаме служба, богослужение с хваление, молитва и проповед от пастор Алан. И в неделя от 10 часа отново на това място ще имаме нашето редовно богослужение. Колко от нас помнят пастор Алан и са насърчени от това, което е правил? Колко от нас може ли да ми помахат? Доведете приятел, не идвайте сами. Много хора дигнаха, че са били благословени от пастор Алан. Нека да бъдат благословени и други чрез авторитета, който Бог му е дал и чрез словото, което има за нашата църква. Съгласни ли сме? Доведете приятел, бъдете събота от 18 часа на това място, неделя от 10 часа и в събота от 10:30 ще започнат нашите лекции. Ще имаме 2 или 3 лекции с пастор Алан за изграждане на Божието царство, за хора, които искат да бъдат по-посветени на Бога, да бъдат по-подготвени за онова, което им предстои. И всеки, който иска да присъства, входът е безплатен, може да се обърне към Ани, да се запише, за да може да предвидим почерпка. В събота, в 10:30 на това място. Не е само за служители, не е само за доброволци, за всеки един, който иска да дойде и да чуе от опита на пастор Алан, от това, което Бог е сложил в сърцето му, от това, което той има, да сподели с нас. Насърчени ли сме? Нека да дадем аплодисменти на живия Бог. Господи, благодарим ти, че тази сутрин отново можем да сме на това място и да черпим от изворите на живота. Благодарим ти, че твоето слово продължава да бъде извор на живот в нас. И ти благодарим, че твоите думи продължават да са неотменими. Твоите обещания продължават да са завинаги. И ти продължаваш да си същия вчера, днес и завинаги. Благодарим ти, Господи, и бъди с нас. Амин. Амин. Обещал съм, че тази сутрин ще говоря за откраднат живот. За това как дявола идва да краде от живота ни. И най-голямата кражба, която дявола идва да направи в нашия живот, е да отнеме плановете на Бог, които Той има за нас. Най-голямата кражба, която дявола може да направи върху твоя живот, е да те излъже, че Бог не може да се прослави чрез теб и че Бог няма планове за твоя живот. Най-голямата кражба, която дявола може да направи в твоите таланти, е да дойде и да ти каже, че твоите таланти не са достатъчни. Ти не си достатъчно добър. Онова, което имаш, не е достатъчно. По този начин дявола идва. Намесва се в талантите, които Бог ти е подарил. Намесва се в нещата, които Бог ти е оставил. Намесва се във всички онези неща, които Бог е поставил в живота ти и иска той да развива. И казва, ти не можеш. Ти не си достатъчен. Ти не можеш да се справиш. А Бог идва и ти казва, ти не можеш, но чрез мен си повече от достатъчен. Ти не можеш, но аз съм този, който ще бъде до теб през всичките дни до свършека на века. Ти не можеш, защото дявола дойде и открадна съвършенната воля, която имах за теб, но аз идвам, за да възобновя онова, което изпояде лапача, ни казва словото. Бог идва, за да възобнови. Не позволявай на дявола да те излъже, че е загубено, защото Бог идва за възобновение. Не позволявай на дявола да те излъже, че е откраднато, защото Бог идва да възобнови. Не позволявай на дявола да те излъже, че си слаб и беззащитен, защото Бог идва, за да защити. И нека да започнем с Първо царе, 16 глава. Тогава Господ каза на Самуила, до кога ще плачеш за Саул? Аз го отхвърлих, за да не бъде вече цар над Израел. Напълни рога си с миро и тръгни на път. Аз ще те изпратя във Витлеем при Есей, защото си избрах цар измежду неговите синове. И нека да отидем на 13 стих направо. Самуил взе рога с елей и го помаза сред братята му. И Господния дух слезе върху Давид със сила и го съпътстваше от този ден нататък. Самуил помаза Давид и Библията ни казва, че от този ден нататък духът на Бога го съпътстваше. Харесва ли ви това? Саул помаза
Давид. И от този ден нататъка Святия Дух слезе с сила върху Давид и го съпътстваше. Ти имаш нужда от Святия Дух в живота си. Ти имаш нужда от Святия Дух в дните си. Ти имаш нужда от силата на Бога във всяко нещо, с което се захванеш. След като Святия Дух те посети, от този ден нататък ти имаш сила. Можем ли да кажем това? От този ден нататък? След помазанието, Святия Дух слезе с сила върху живота на Давид. Има ли сила върху твоя живот? Има ли помазание върху твоите дни? Има ли Бог, който се грижи за теб? Има ли увереност, че има ново миро в живота ти и че онзи, който те пази, е силен и верен Бог, който продължава да се грижи за теб? Или си позволил на дявола чрез кражба да открадне божествените устои в живота ти? Имаш нужда. Ти се нуждаеш от Святия Дух. Кажи на човека до теб, ти се нуждаеш от Святия Дух. И така, първа стъпка. Как дяволът те държи далеч от онова, което Бог има за теб. Първа стъпка към това, как дяволът се опитва да открадне от християните онова, което Бог има за тях е. Да си помислят, че те са по-добри от останалите. Били ли сте на това място? Мен Святия Дух ме е посетил. От днес нататък Святия Дух е в живота ми. От днес нататък аз съм помазан. От днес нататък аз имам помазание. Бог ми помага. Аз съм добър. Аз съм прекрасен. Аз знам как се случват нещата. Аз знам как да отвръщам на злото с добро. Аз знам какво да правя. Само не знам тези грешници навън. Какво ще ги правим? Всичко ми е ясно, само не ми е ясно тези, които не ги разбират нещата. Как ще се справят? Не, това не е Святия Дух. Това не е смирението пред Бога. Първа стъпка, Елис, към това как дявола се опитва да открадне от живота ни. Святия Дух не ме прави по-добър от другите хора. Святия Дух ме прави по-добър от мен самия. Святия Дух не ме прави богопомазан. Святия Дух ме прави да открия тази сила в живота си, която ми помага да стигна до венеца на правда. Святия Дух не ме прави богопомазан и нещо повече от другите. Святия Дух поражда тази любов в сърцето ми, която да достигне до другите. Святия Дух не ме прави нещо повече от останалите. Святия Дух ме прави същият. Оставам същият грешник. Но осъзнал се и избрал да търси правдата. Святия Дух не те прави по-добър от останалите. Святия Дух те прави по-добър от теб самия. Ако искаш по-добрата версия на себе си, потърси Святия Дух в живота си. Ако искаш по-добри дни, потърси Святия Дух в дните си. Ако искаш правдата в живота си, потърси силата на Святия Дух, чрез която ще можеш да вървиш от правда в правда. Ако искаш силата на Святия Дух в живота си, потърси лицето на Бога и го признай за авторитет в живота си. И първото нещо, което виждаме, че се случва в Първо царе 16 глава, е, че Самуил страдаше. Библията ни казва, че буквално плачеше за загубата на Саул. Но ако познаваме живота на Саул, ще знаем, че той започна да се притеснява повече от това какво хората си мислят за него, отколкото от това какво Бог си мисли за него. Той започна да се притеснява повече от одобрението на хората, отколкото от това дали Бог го одобрява. И така загуби Божието благоволение. Така беше отхвърлен от Бога, търсейки одобрението на хората, а оставяйки на заден план одобрението от Бога. И второто нещо, чрез което дявола се опитва да открадне онова, което Бог има за нашия живот, е
да започнем да търсим одобрението на другите хора. Бог, пусни второ нещо, Бог търси хора, които се нуждаят повече от Неговото одобрение, отколкото от одобрението на тълпата. Бог търси служители, които се нуждаят повече от Неговото одобрение, отколкото от одобрението на хората. Бог търси хора, които са готови да застанат и да кажат: Господи, аз искам Ти да ме одобриш и не се интересувам от одобрението на хората. Господи, аз искам Ти да ме гледаш и да ме наричаш Свое дете, а не хората да ме аплодират. Господи, аз искам Твоето одобрение, а не опляскането на хората. Колко пъти сме се намирали в тази ситуация, търсейки хорското одобрение, търсейки хорските аплодисменти, търсейки одобрението в погледа на нашите приятели. Харесва ли ви този поглед, в който хората ни казват: да, прав си, точно така, и аз съм на същото мнение. Но Библията ни казва да бъдем одобрени от Бога. Да търсим Неговото одобрение. Да търсим Неговото царство, Неговата воля, Неговата правда, Неговото одобрение и всичко останало ще ни се прибави. Всичко останало ще ни бъде. Всичко останало ще бъде в нашите животи и в нашите сърца, чрез Божието благоволение в тях, а не чрез благоволението на хора. Ние се нуждаем от одобрението на Бога в живота си. И така Самуил стоеше и се притесняваше за загубата на Саул. Тогава Господ каза на Самуила: до кога ще плачеш за Саул? Аз го отхвърлих, за да не бъде вече цар на Израел. До кога ще плачеш за Саул? Аз го отхвърлих. Аз не го одобрявам. Аз намерих друг. До кога ще плачеш? Колко пъти отново сме били и на това място в живота си? Стоим и плачем за загубите, които сме преживели. Стоим вкопчени в нашето минало. Вкопчили се в нещата, които сме си мислили, че трябва да се случат. И казваме: Господи, защо? Кога ще се случи? Кога ще се изпълни моят план? Кога ще се изпълнят моите мечти? А Божието Слово идва до теб тази сутрин и ти казва: до кога ще плачеш за неща, които аз съм отхвърлил от живота ти? До кога ще стоиш в миналото? Аз подготвям ново бъдеще. До кога ще търсиш старото? Аз идвам да излея ново помазание в живота ти. До кога? И следващата стъпка, следващата кражба, която дявола се опитва да направи в живота ни, е да потънем в съжаление за неща, които Бог отдавна е отхвърлил от живота ни. Спри да се притесняваш за нещата, които Бог е отхвърлил. Бог идва да направи нещо ново. Кажи на човека до теб: Бог идва да направи нещо ново. Не се притеснявай за нещата, които Бог е отхвърлил. Хайде, кажи на човека до теб: не се притеснявай за нещата, които Бог е отхвърлил. Хайде сега кажи и на себе си: спри да се притесняваш за нещата, които Бог е отхвърлил. Спри да се притесняваш за вратите, които Бог е затворил. Бог идва и казва: аз идвам да отворя нови врати, които никой друг не може да затвори. И така, Първо царе, 16 глава, продължава. Господ запита Самуил: до кога ще тъгуваш за Саул? Аз го отхвърлих, за да не бъде вече цар над Израел. И нека обърне внимание на следващата част. Напълни рога си с миро и тръгни на път. Аз ще те изпратя в Витлеем при Есей, защото си избрах цар измежду неговите синове. Четвъртата лъжа, която дявола идва да постави в живота ти, е да ти каже, че Бог има нужда от теб. Бил ли си в тези мисли?
Бил ли си в тази лъжа? Господи, ти имаш нужда от мен. Господи, само виж какъв благовестител съм. Господи, само виж какъв пастор съм. Господи, само виж какъв хвалител съм. Господи, само аз ти останах. Но Господ казва, имам още 7000, които не са преклонили главата си пред Ваал. Имам още 7000, които продължават да стоят на пролома. Четвърта точка. Бог не се нуждае от теб. Кажи на човека до теб, Бог не се нуждае от теб. Съжалявам. Знам, че понякога отнема дълго време да го разбереш, но колкото по-рано го разбереш, толкова по-добре. Бог не се нуждае от теб. Ти не си подаръка на Бог към човечеството. Кажи на човека до теб, ти не си подаръка на Бог към човечеството. Имаше друг подарък. И неговото име е Исус Христос, който дойде на тази земя, живя, умря и възкръсна, за да може един ден ние отново да отидем на небето и да наследим венеца на правда, за да може през всеки един ден от нашия живот ние да бъдем помазани чрез силата на Святия Дух. И той казва, аз няма да дам славата си никому. Даже на изтоканите. Аз няма да дам славата си никому. Аз съм този, който върши чудесата. Аз съм този, който върши знаменията. Аз съм този, който помазва. Аз съм този, който превдига. Ти имаш нужда от мен. Защото ти си мое творение. Аз съм твой баща. Бог няма нужда от теб. Той е суверен. Той е велик Бог, който е Бог над всички богове, ни казва Библията, и продължава да стои издигнат на висок и свят престол. Да, Бог те кани да бъдеш част от Неговото служение. Да, Бог те кани да бъдеш част от Неговото семейство. Да, Бог иска да развиваш талантите си. Той иска да помаже с миро главата ти. Той иска всички онези благословения, описани в Библията, да се случат в живота ти. Но ако ти не си готов да застанеш пред Него в смирение, ако ти не си готов да откликнеш на Неговият повик, Той ще намери друг. Той ще използва друг. Той ще изпрати друг. Бог те кани да бъдеш част от Неговото семейство. Но Той не е натрапник. Той чака твоя отклик. Той чака да откликнеш на Неговата покана. Ти си инструмент в ръката на Бога, а не подарък за човечеството. Кажи на човека до теб, ти си инструмент в ръката на Бога. И точно защото съм инструмент в ръката на Бога, аз заставам пред Него и казвам, Господи, аз искам да съм инструмент за почетна употреба. Аз искам да съм съд за почетна употреба. Така че, моля те, ако ще използваш някой, използвай мен. Моля те, ако ще използваш някой, използвай мен. Аз искам да съм от тези, които не просто отиват в рая, а от тези, които взимат и други със себе си. Аз искам да съм от тези, които не просто се спасяват като главня и соган, а взимат и други със себе си, изпълнявайки Твоята воля на тази земя. 500 човека бяха поканени в горницата, но само 120 от тях застанаха и казаха, ние отказваме да отидем сами в небето, искаме да вземем и други с нас. Ние отказваме да живеем без Божията сила в живота си и заставаме да чакаме помазанието на Святия Дух. Ние отказваме да живеем без Божието присъствие в дните си и заставаме да чакаме белега, че сме Божии деца и няма сила, която да противостои на Божието благовестие. Амин. Тогава Господ каза на Самуила, до кога ще плачеш за Саул? Аз го отхвърлих, за да не бъде вече цар на Израел. Напълни рога си с миро и тръгни на път. Аз ще те изпратя в Витлеем при Есей,
защото си избрах цар между неговите синове. И така Самуил отиде в Израел. Там го посрещна Исей. И какво си мислите, че стана? Показа му своя първороден син. И по човешките закони, и по всички човешки разбирания, първородният син на Исей трябваше да бъде помазан за цар и да бъде помазан от Самуил. И Самуил погледна този първороден син и каза, наистина този е неговият помазаник пред Господа. Но Господ каза на Самуил, не гледай външността му и високият му ръст. Слава да бъде на Бога, че Бог не гледа високия ръст, защото отдавна нямаше да съм тук. Но Господ каза на Самуил, не гледай външността му и високия му ръст. Аз го отхвърлих. Бог не гледа така, както гледа човек. Кажи на човека от теб, Бог не гледа както гледа човек. Така че спри да гледаш височината на пастора. Бог не гледа така, както гледа човек. Защото човек гледа лицето, а Господ гледа сърцето. И искам да спрем за малко до тук и да обърнем внимание на нещо. Кой беше Самуил? Кой беше? Бързо някой да каже. Пророк, Божий човек. Самуил не беше някой случайен. Той беше един от най-великите пророци на Израел. Това беше мъж на Бога, който отиде в един дом. Искам да си представим ситуацията. Този мъж на Бога, пророк на Израел, се грабва, фаща си олиото в мирото и отива да помаже новия цар. Застава с целия си авторитет пред това семейство и вижда първородния. И казва, какво казва? Този е. Този е Божия помазаник. Но Господ му казва, не, не е този. Защото Бог не гледа на лице. Бог гледа на сърце. И какво направи Самуил? Той позволи да бъде коригиран. Пета точка към това, как дявола иска да открадне живота ти, е като спреш да позволяваш на Бог да те коригира. Кажи на човека от теб, не спирай да позволяваш на Бог да те коригира. В момента, в който спреш да позволяваш на Бог да те коригира, е момента, в който ти не можеш да бъдеш ефективен пред Бог. Без значение колко велик пророк си. Без значение дали наричаш себе си апостол, пастор, говорител, благовестител, папа дори. Ако не позволиш на Бог да те коригира, ти не можеш да бъдеш ефективен негов служител. Ако не позиционираш себе си на място, на което да чуваш гласът му и твоето сърце не е меко и не приема онова, което Бог му казва, ти няма да можеш да бъдеш използван от него. И няма да можеш да бъдеш инструмент за почетна употреба. И така Господ каза на Самуил, не гледай външността му и високият му ръст. Аз го отхвърлих. Хората винаги ще гледат харизмата. Хората винаги ще гледат външността. Хората винаги ще се водят от емоциите. Но слава да бъде на Бога, че Бог продължава да се води от сърцето. Слава да бъде на Бога, че Бог продължава да търси онези, които стоят с право сърце пред Него. Слава да бъде на Бога, че Той продължава да търси онези, които търсят първо Неговото царство, Неговата воля и са абсолютно уверени, че всичко останало ще им бъде. Бог не гледа така, както гледа човека, ни казва Библията. Защото човек гледа лицето, а Господ гледа сърцето. И историята продължава. Есей започна да показва всичките си синове. И Самуил казваше, не е този, не е този, не е този. И накрая, когато свършиха, Самуил попита, има ли още един? Има ли още синове? И в този момент
Извикаха Давид, Давид дойде и Бог каза, този е следващия цар. Нека отново погледнем само 13 стих. Бог каза, този е следващия цар. Самуил взе рога с елей и го помаза сред братята му. И Господния дух слезе върху Давид с сила и го съпътстваше от този ден нататъка. Самуил взе олиото, символа на Святия Дух, и от този момент нататък Давид от овчар стана цар. И всичко това чрез помазанието на Святия Дух и чрез силата на Бога. Едно момче имаше възможността от овчар да стане цар. Святия Дух те овластява. Светът беше виждал много богопомазани. Светът беше виждал много царе, князе и влиятелни хора, които да бъдат помазвани. Но светът не беше виждал един овчар да бъде помазан и чрез силата на това помазание да стане цар. И това е възможността, която Исус идва да постави в нашия живот. Ние от едни обикновени хора, не знаещи, не разбиращи и не можещи, чрез помазанието и Неговата сила да се наречем Негови деца. Чрез помазанието и Неговата сила да имаме възможността да кажем не на греха. Чрез помазанието и Неговата сила да имаме възможността да живеем живот на чудеса. Много хора имат грешен прочит за историята на Давид. Гледат неговите умения, гледат онова, което той може и казват, такъв трябва да съм аз. Такива трябва и да са служенията. Такива трябва и да са църквите. Само че, кое беше най-голямото умение, което Давид имаше? Кое беше най-голямото качество, което Давид притежаваше? Не бяха неговите умения. Не беше неговият талант дори. Беше неговото сърце, което беше правилно разположено пред Бога. Често от амвоните се казва Давид победи Голиат. Чували сте това? И аз съм го казвал. И както Давид победи Голиат, така ние трябва да побеждаваме нашите врагове. Чували сте това нещо? Обаче истината е, че Давид не победи Голиат. Давид беше овластен чрез силата на Бога да защити Божия народ. Давид беше овластен чрез силата на Бога да отиде и да прослави неговото име. Не Давид победи Голиат. Бог победи Голиат чрез Давид и чрез овластяването, което той направи в живота му. Колко пъти си мислил, че ти си победил Голиат в твоя живот? Колко пъти си мислил, че ти си превъзмогнал трудността в твоя живот? Колко пъти си казвал, ей, с тези две ръце стигнах до тук. Това е мястото, на което дявола открадва чудесата от живота ти. А ти трябва да знаеш, че не ти, не чрез земна сила, не чрез земна мощ, а чрез овластяването на Господа на силите. Аз имам сила да изляза и да победя Голиат. Чрез овластяването, чрез помазанието на Святия Дух в живота ми, аз имам сила да събарям крепости. Чрез помазанието на Святия Дух в живота ми, аз имам сила да се изправя и да кажа, кой дръзва да хули Божият народ, аз идвам, за да го защитя. Кой идва, кой дръзва да застане срещу Божията църква, аз идвам да я защитя. Кой дръзва да застане срещу Божиите избрани, аз идвам да покажа, че знамето на победата продължава да стои издигнато. Бъди човек по Божието сърце. Кажи на човек до теб, бъди човек по Божието сърце. Защото иначе ще имаш един напразен християнски живот. Иначе ще пропилееш всички онези дарби и таланти, които Бог ти е дал. В момента, в който започнеш да си мислиш, че ти си победил голиатите в живота си, ти вече нямаш нужда от Бог. Ти си достатъчно силен
и достатъчно можеш. Но единствената причина Давид да имаше възможността да победи Голиат беше, че той имаше ясното значение, ясното съзнание, че битката е на Господа. Той имаше ясното съзнание, че той няма сила, няма възможности, но чрез Бога ще бъде прославено неговото име. И така, да се върнем на Саул. На Самуил, извинявам се. Самуил първо трябваше да разбере, че е време да спре да страда за неща, които Бог е отхвърлил. Искам да завърша със следващото нещо, което Самуил трябваше да направи. След това ни казва Библията, той трябваше да се изправи и да вземе мирото и да тръгне по пътя, по който Бог му беше казал. Има ли мир в живота ти? Има ли помазание, което да вземеш? Има ли път, по който Бог те води? И готов ли си да станеш и да тръгнеш по Него? Белязан ли си от Святия Дух и от денят на Петдесетница? Или толкова отдавна си преживявал силата на Бога, че не просто хората около теб не могат да я видят, а ти самия не можеш да си спомниш какво точно беше чувството Бог да бъде с теб? Знаем ли какво прави олиото? Когато вземеш едно олио и го сложиш на ризата си, какво ще се случи? Какво ще се случи? Ще стане петно. Олиото има свойството да маркира неща, да отбелязва. И Святия Дух дойде в живота ти, за да те маркира, за да отбележи, за да те помаже, за да ти каже, мой си ти и ти имаш сила да се справиш. Мой си ти и аз те наричам мое дете. Хората трябва да видят, че си различен, още преди да си отвориш устата. Хората трябва да видят, че в теб има различен дух, още преди да започнеш да говориш, защото трябва да видят маркировката на сила в живота ти. Трябва да видят осанката на увереност. Трябва да усетят любовта на Святия Дух, който продължава да показва своите качества на любов, на сила, на себевладение, на радост, на мир, на освещение. Има ли помазание в живота ти? Помазание, което ти дава увереност. Помазание, което те подпечатва с Божието име. Яков ни казва, болен ли е някой сред вас? Нека повика църковните презвитери, за да се помолят над него и да го помажат с елей в името на Господа. Ако има болен някой сред вас, нека повика църковните презвитери. Нека вземе елей и нека да бъде маркиран с помазанието в името на Господа. Амин. Вярваме ли в това? Вярваме ли? Ако чуеш лоша прогноза в живота си, ако чуеш лоша диагноза, ако има област, от която, в която се нуждаеш от чудо, не дей да изпадаш в безнадеждие. Не дей да се отдаваш на депресията. Погледни към невъзможното. Ако чуеш новини на невъзможност, ако чуеш новини на безнадеждие, ако чуеш диагноза, за която, с която няма как да се справиш, не бързай да се отдаваш на безнадеждието. Намери някой, намери презвитер, намери пастор, намери учител, някой, който продължава да вярва в силата на тази книга, някой, който продължава да вярва в силата на Святия Дух, някой, който продължава да вярва в силата на помазанието и го извикай да се помоли за теб, да положи ръце и да те помаже и молитвата, която е с вяра,
ще избави страдалеца, ни казва Библията. Молитвата, която е с вяра, ще ти даде възможност да имаш нов живот. Молитвата, която е с вяра, ще ти даде възможност да спреш да стоиш и да плачеш за неща, които Бог те отдавна е отхвърлил, и да се изправиш и да се задействаш и да видиш новото миро, което Той е подготвил чрез силата на помазанието си. И тази сутрин не искам да завърша тази служба преди да имаме една молитва на помазание. Една молитва, в която да вярваме за силата на Бога и силата на помазанието от Святия Дух. Една молитва, в която да спрем да търсим чудесата, следствията от нашата вяра, да спрем да търсим всички онези земни придобивки в молитвите си. Да кажем: Господи, аз искам само едно. Моето сърце да бъде угодно на Теб. Господи, аз искам само едно. Ти да посетиш живота ми. Господи, аз искам само едно. Да бъда достоен чрез Теб. Господи, аз искам Твоето помазание да роди чудо в живота. Чудо, след което няма да потъна в егоизма и себеправедността, а чудо, след което ще засвидетелствам, че защото Ти си Бог и защото Ти си благоволил в живота ми, аз имам сила да победя Голиат. Това е нашата вяра. Вярата, която ни поставя на място да знаем кои сме. Знаеш ли кой си? Или в прекаленото ти знаене и можене си започнал да се мислиш за повече от Бога и си започнал да вярваш, че ти побеждаваш Голиат? Знаеш ли си мястото? Или след голямата любов на Бога си започнал да си мислиш, че ти можеш да определяш дните си? Нека да се изправим. Нека да имаме тази песен, в която в смирение да търсим лицето на Бога. И с признателност да издигаме глас на хвала, благодарейки за всички съборени крепости, за всички победени голиати, за всички победени болести чрез Него. Не чрез нашата сила, не чрез нашите възможности, не чрез земна намеса, а чрез Духът на Бога, който идва да те помаже. Който има нужда от помазание, от молитва, може да излезе напред и аз ще го подкрепя в молитва. И нищо няма да се случи, ако ти не повярваш, че Бог идва, за да те помаже. Не моята сила, не моята харизма, не моите възможности, не моята праведност, а Твоето търсене на Бога, Твоето меко сърце, Твоето стоене и Твоето отказване. Откажи се тази сутрин. Откажи се да стоиш и да плачеш за неща, които Бог е отхвърлил. И кажи: Господи, аз искам да видя новото миро в живота си. Господи, аз искам да видя новите дни. Искам да видя Твоят път. Отказвам се от своите пътища. Умирам за моите планове и искам да видя Твоето царство и Твоята воля в живота ми. Нека да му пеем. Призовава, той път.
искам теб, теб аз искам днес. Отправи надеждата си към Бога. За мен ти канаря си и мене си завинаги. Тази сутрин искам да си тръгвам преди да ме посетиш. Верен винаги. Библията казва, молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Молитвата, която е отправена към Спасителя, е чута. Молитвата, която е отправена към небесата, продължава да има значение. Развържи езика си. Не позволявай на дявола да открадне молитвата от живота ти. Не позволявай на дявола да открадне песента ти. Не позволявай на дявола да открадне хвалението ти. Кажи, аз отказвам да бъда роб на дявола и искам свободата в Христос. Искам свобода да се моля, свобода да го хваля, свобода да го благодаря, свобода да издигам гласът си без страх, без страх. И вярвам, че Той тъпаря и аз искам живота ми. О Господи, аз искам Теб, Теб аз искам. Вярващи хора, защото вярваме в силата на Бога. Не се влияем от харизмата на хората. Не търсим одобрението на хората, както проповядвам. Ние търсим одобрението на Бог. И ако тази сутрин си излязал напред за чудо, първо потърси одобрението на Бог. Ако тази сутрин си излязал напред за чудо, първо потърси Неговата прошка и Неговото царство в живота си. И след това, да, аз ще дойда и ще те помажа, и Библията обещава, че онази молитва, която е с вяра, ще избави страдалеца. Но най-голямото чудо, което можеш да преживееш тази сутрин, е докосването на живият Бог. Най-голямото чудо, което можеш да преживееш тази сутрин, е да се смириш пред Бога. Дяволът идва и иска да те излъже, махайки те от твоето смирение. Да ти каже, няма нужда да издигаш ръцете си. Бог те вижда и без да издигнеш ръцете си. Само че Библията казва, издигайте ръце в светилището. Знаете ли? Дявол идва при теб и ти казва, няма нужда да стоиш прав. Можеш да стоиш и седнал. Само че Библията казва, ще те хваля с хороигране. Ще те хваля с веселие. И Библията казва нещо друго в същата история, която четахме днес, и Бог ми го припомни и искам да ви прочита. Самуил попита Есей, това ли са всичките ти синове? Есей отговори, остава още един, най-малкия. Той пасе овцете. Искам много внимателно да внимаваме. Самуил каза на Есей, изпрати да го доведат. И сега, защото няма да седнем, докато той не дойде тук. Пророка беше дошъл в този дом и той говореше пророчество, изговаряше думи, които Бог беше дошъл, за да освободи. И цялото семейство стоеше право. И Самуил каза, няма да седнем,
докато не помажем новия цар. Няма да седнем, докато Давид не дойде. Няма да седнем, докато не се изпълни онова, което има да се изпълни. Божието царство има протокол. И то е протокол на радост, на правда, на освещение, на хваление, на издигнати ръце, на отправени молитви, на каещи се грешници, които търсят Бога, на хора, които не са потънали в религия, а хора, които са потънали в любовта на Бога и търсят Неговото царство. Ако искаш тази сутрин Твоето чудо, ако искаш тази сутрин Бог да се докосне до теб, отправи молитвата си към Него и преживей това чудо, Той да се докосне в живота ти.